Столична община започна миене на мантинелите в София. Целта е те да бъдат почистени от кълта и прахта, за да могат светлоотразителите по тях да се забелязват по-лесно. За целта се използва специална машина, която чрез четки в движение почиства мантинелите. Преди 3 дни беше започнато почистването на мантинелите. В момента сме на булевард България. Днес започваме почистването на тези мантинели на България. Колко е важно те всъщност да бъдат чисти в зимна обстановка? Важно е. Има светлоотразителни ленти на тях, трябва да се виждат, а и все пак изглеждат по-добре. Къде почистихте до момента и къде предстои в следващите дни? Почистихме моста Брюксел, почистихме цялото Цариградско. В момента почваме булевард България. Цялото нещо се извършва по нареждане на столичен инспекторат. Допълнително бяха извършени почистване на регулите, така наречените от нанос и пясък. В момента извършваме почистването на мантинелите. Поетапно се извършва всичко по нареждане на столичен инспекторат. Миенето ще продължи и през следващите дни.